Хайде да работим. Давничко, давничко, така да се види. Слагайте банските. Дай ме реклиша ли това? Да, не. Светленце, здраве и късмет. И големи продажби. Ай, чао. Всичко е шеф. Скъпиш, бе! Бат ти пеню, къде ще спрея сега?
чакай си, а Петкова каза, че не се тръгвате, така че аз не ти го казвам. Нищо да връзка сега, дали се обадим по телефона, дали са по телефона. Като тръгвахме, ми казва, отпред се чакаме, защото се бъде. Обади се, да, може нещо да е станало. Не знам, трябва да се кача горе. Спри, спрек. Трябва да се кача горе и ще... Ми, аз отида пеша, ако искаш. Агенцията на точно това, че ще ми така да може да ми на колата.